Здравейте с въпроси от електронната ни поща. Отново Илян Илиев пита какво точно стана на Сузука през 1990 година. Значи на Сузука през 1990 година стана един от двата исторически инцидента между Ален Прост и Айртон Сена. Мисля, че всеки е в състояние да види точно инцидента, самия старт на състезанието, но тези събития бяха продължение на това, което стана през 1989 година, начина по който се разви целия сезон, голямата битка, която имаше между Прост и Сена в този период от историята на Формула 1, Ален беше преминал в Ферари и в крайна сметка преди самото състезание имаше в немалка степен предпоставки да се стигне до този инцидент, защото след него в крайна сметка Айртон стана шампион и той беше наясно с тази ситуация и дори го беше предрекал, че този път може отново да има инцидент, но при отпадане на двамата шампион ставаше Айртон, докато предходната година, знаете, след дисквалификацията на Сена, след огромните разправи, които имаше отново на Сузука, но при преминаването на последния S-образен завой инцидента между тях, шампион беше Ален Прост. Така че това е част от това легендарно съперничество между двамата. За по-голямата част от експертите няма съвършено никакво съмнение, че Айртон носеше вината за този инцидент и в крайна сметка действително да, след това спечели титлата, но пак се връщам на голямата тема. Това беше част от една безкрайно дълга и интересна история. Мисля си, че самият инцидент го има на Сашо много места в интернет. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.